Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. В навечерието на вота, каква ще е предизборната кампания? Очаква ли ни политическа нестабилност след парламентарния вот? Коментар на политолога Христо Панчугов и Николай Облаков, главен редактор на платформата Консерватор. След штурма на Американския конгрес, наследството и пуките от Тръмп. И още как ще излезем от задънената улица в диалога с Скопие. Анализ на дипломата Любомир Кючуков. И така, първите ни гости днес е политологът Христо Панчугов и Николай Облаков, платформа Консерватор. Здравейте, здравейте, господа. Здравейте. Датата на вот. Защо се превърна в водеща политическа тема и това ли е всъщност голямата болка на изборите, които предстоят, когато и да са те? Заповядайте, господин Панчулов. Ами според мен, защото никой не знае какво предстои и какво трябва да се направи. И в това си безсилие българските институции са се фиксирали върху единственото нещо, което като че ли е в техния контрол, и това е да определят датата на изборите. Датата определя президента, нали, не всички институции. Институциите по принцип, президента в частност. Всъщност, темата за пореден път беше повдигната около опит да се надговорят като че ли двете страни в това уравнение, премиера Бойко Борисов и президента Румен Радев, по отношение на това кога е най-добрият вариант да се проведат избори. Консултациите, които се проведоха през миналата седмица, изминалите няколко дни по-скоро, са така отражение всъщност на... Така, според мен, единственият извод, който се налага е всъщност да се отложат избори възможно най-дълго. Тези консултации биха имали някакъв смисъл и биха носили със себе си някакво послание. Ако те първо се бяха случили на закрити врати, т.е. ако президента беше викнал ЦИК, например, за да съставят няколко възможни плана за това как изглежда провеждането на избори в тази обстановка, и тогава с някакъв ясен план бяха консултирани всички останали елементи по тая система. Но дори да приемем, че партиите, които видяхме да отидат при президента, имат някаква добавена стойност към това как се организират едни избори в България. Вижте, това е частен партиен интерес. Нали? Всеки има някаква своя представа за това как ще бъде най-подготвен, кога ще извлече най-голям дивиденд от това. Тук говорим за процес. Тук говорим за... Нали, изборния процес е много ясно технологичен обособен и много ясно регламентиран процес. Той трябва да създаде в усещането в българските граждани за предвидимост, честност и всъщност вярно отражение на техния вот. Нищо повече. И трябва да трансформира едни гласове в мандати. Толкова е просто и толкова е лесно. А изглежда толкова сложно. Над преварването, което ние в момента наблюдаваме за това, кой ще предложи по-гениална идея, която да се въведе в рамките на, забележете, следващите 2 месеца. От тук до първата обявена дата на изборите има 2 месеца. И ние се надпреварваме за това, кой най-голяма иновация ще извади в момента, за да привлече общественото внимание. Това освен несериозно е откровенно вредно. Господин Облаков, вие какво мислите? Аз мисля, че тази ситуация беше създадена като буре в чаша във вода. Не мисля, че датата на самите избори е толкова важна, за който и да участваше в тези консултации. Консултациите по принцип бяха предизвикани от президента както и с сериозни извънпарламентарни партии, така и с откровенно трупи по художествена самодейност. С цел да се направи един извънпарламентарен отечествен фронт срещу политическите противници на президента Радев. За съжаление, той видя, че всеки от тях има различни идеи, нещо, което се виждаше още и на протестите през лято. Всеки от тях има различни идеи, не само за това как да управлява, което са далечни все още неща, но дори за това как да се проведат изборите. Едни от тях искат гласуване по пощата, други искат електронно гласуване, въпреки това, което се случи само преди 2 месеца в Съединените щати. А други искат някакви съвсем екзотични идеи, като провеждане на избори в 2 дни, да не говорим за ротацията на МВР началниците по места, което е страхотна иновация за България особено. Да, има и други идеи, които сигурните първа ще чуваме и ще имаме и поводи и възможност да обсъждаме. Въпросът е обаче в крайна сметка това, което повдига като теми господин Панчугов, по политически или по медицински аргументи, в крайна сметка ще се проведат тези избори по време на пандемията. Нали? И те тук трябва да се обединят.
някакси. Защото няма друг вариант. Нали? Вие трябва да проведете избори, които първо да спазят всички регламентирани от закона, т.е. трябва да създадат равно право на участие на всеки български гражданин. Особено в ситуация, в която е прието това безумно решение, според което изборите в България са задължителни. Ли, вие първо, задължавайки хората да отидат да гласуват, в ситуация, в изварена ситуация, в която някои са карантинирани, други могат да изберат да не застрашат, нали, живота своя на близките си, както ни беше внушавано последните няколко месеци. И в тази ситуация, нали, първо трябва да гарантирате демократичен процес, който да спази българското законодателство, и после не трябва да застрашите здравето на българските граждани. В момента имаме два такива примера. Едните в Румъния, които проведоха изборите, и Съединените щати, за които спомена, избори по време на пандемия. Нали? Това имаше и няколко други случая. Във Франция също. Въпросът е, в смисъл, достатъчно много практики има. Нали? Всяка държава е въвела практики, които отговарят на нейните условия и на нейните възможности. България има конкретни условия и конкретни възможности. Ние знаем, че ще има избори. Те вероятно ще са в пандемия, нали, поне от една година насам. Те със сигурност ще са в пандемия тези избори, независимо дали датата е първата възможна на 28 или марта, последната или последната възможна. И никой не може да ви каже каква точно ще бъде пандемичната обстановка до тогава. А със сигурност няма да са вакцинирани поне 70% така, от населението. Така, и понеже остават няколко месеца, не знаем точно ли колко време до избори, това е големия въпрос на въпросите, и все пак вече упорито се внушава, че изборите ще бъдат манипулирани. Няма ли да са честни изборите? Значи в България отново давам пример на демократичния свят. В Америка Доналд Тръмп оспори изборите след като се проведоха. Ние ги оспорваме все още преди да са проведени. Изборите ще са такива, каквито са били винаги, включително и такива, каквито бяха, когато избраха президента Румен Радев. Те бяха организирани от същата партия, която ще организира изборите сега. Така че от него аргументи за това се струват доста несъответствени към ситуацията. Няколко поправки само. Според Доналд Тръмп си позволи да оспори изборите и преди да минат те. Той създаде усещането, че ако той не е спечелилия, вероятно вот е откраднат. Нещо, което е изключително вредно. И също така е вредно и тук в момента. Нали? Смисъл, създавайки това натягане за това как изборите ще бъдат откраднати, всъщност ние създаваме ситуация, в която българските граждани просто няма да отидат да гласуват. Да, защото аз защото това няма се питам. Да има доверие в този процес. Че точно тези партии, които създават това усещане, ще бъдат най-големите губещи, ако няма масов вод. Също така тези предложения, които са за гласуване по пощата, за електронно гласуване, отново в контекста на изборите в САЩ и отново в контекста на доверието към български пощи ЕАД, което не е особено високо, още по-малко хора ще имат доверие на тези избори. В този смисъл, преминават ли политиците с говоренето си за тази манипулация на вота една червена линия, отвъд която всъщност се минира демокрацията? Вижте, аз разбирам притеснението им. Също така си давам сметка и за редицата недостатъци на българската избирателна система, която създава възможности и за манипулация, и за грешки, които са откровенни грешки, така или иначе. Система, която трябваше да бъде реформирана много отдавна. Всички тези, които в момента говорят по темата избори, са били част от правенето на изборния кодекс с различни моменти от миналото. И отдавна знаем къде са проблемите на българската избирателна система. Те не са свързани с организирания купен вод, нали, като цяло. Те са свързани с друг тип манипулации и друг тип проблеми. В този смисъл няма да ги решим сега. Истинският фокус тук трябва да бъде. Всъщност има и достатъчно механизми, през които тия партии могат да гарантират честността на вота. Те могат да излъчат застъпници, могат да излъчат наблюдатели. Да, сега има наблюдатели. Могат да имат членове на избирателни, секционни избирателни комисии, регионални избирателни комисии и така нататък. Има достатъчно механизми, през които те могат да постигнат това и без да създават усещането как тези избори ще бъдат откраднати. Но по-важният въпрос е друг. По-важният въпрос е, че предстои въвеждане на машинно гласуване. По-важният въпрос е, че това е процес, свързан с сертифициране на тези машини, убеждаване на българските граждани, че машинното гласуване ще бъде също толкова честно и вярно, колкото ще бъде и другото гласуване, и най-вече създаване на доверие в българските граждани в резултатите на след процеса. Нещо, което в момента нито една институция, нито един български политик не прави. Само че, когато говорим за машини, някакси така в обществото остава неяснота и неразбиране.
защото тук беше представителят на фирмата, която трябва да достави машините миналата седмица. Часове по-късно, да кажа ден по-късно, на среща с президента в ЦИК, става ясно, че тези графици, за които господина говореше тук в нашото студио, не са точно тези. Нали? И от тук също се пораждат съмнения. И ще допълня още един въпрос, който към вашия. Всеки ли, който спечели следващите избори, всъщност ще е шмекерувал? Зависи от... Ако продължаваме с тази форма на комуникация и с този хаос, който цари, е силно възможно това да е усещането на българското общество. Да. Това усещане ще бъде най-вече нагнетено, ако отново за пореден път преди поредни избори се наложи промяна на изборния кодекс. Това не е за първи път. Ние винаги в 12 без 5 променяме изборния кодекс. Същото, което тази извънпарламентарна опозиция или е правила, или е била твърдо напротив, в момента се настояват на то за същото. Това нагнетяване, разбира се, си е малко оправдание преди самия вод, защото някои от тези партии най-вероятно очакват тежък провал и търсят обяснение за... Сега, нали, упрека за машинации към управляващите от всякъде, не само от извън парламентарните. Да. И БСП също правят такъв упрек. Тогава обаче, как ще бъдат убедени избирателите да отидат и да гласуват, въпреки условията, в които се намираме, здравни и пандемични? И тази, очаквате ли в този смисъл тази някаква вълна на активност, която да бъде продължение на летните протести и на недоволството от лятото? Подобна вълна по-скоро едва ли ще се случи. В смисъл, това недоволство не си отишло. То продължава да бъде част от българското общество. Продължават българските граждани, според мен в огромното си мнозинство, да не харесват този модел на управление, както и да нямат отговор на въпросите, които бяха задавани по време на протестите. То за сега обаче не намира алтернатива. Нали? То ще продължава да тлее под повърхността, без да намери своето политическо представителство, което потенциално има две възможности. Или изключително абстрактни и абсурдни конфигурации в следващия парламент, или радикализация, която да отива отвъд следващия парламент. Няма представителство, протестите, казвате ви. Аз мисля, че имат... Триото, Майя Манолова, това сдружение, което се очаква да бъде направено с Демократична България, за сега само за следене на честността на вота. Коментирал съм много пъти, съответно, протестите и още от самото начало, нали? Моето мнение е било, че хора, които са били част от проблема и които са били част от проблемите, срещу които бяха тия протести, като Майя Манолова в частност, няма как да бъдат част от решението. И българските граждани няма да я препознаят, без значение аз какво си мисля или какво очакват от партията там. Под форма на представителство имам предвид, че нито един от хората, които в момента се опитват да сформират политически субекти около протестите, не успяха да дадат алтернативен разказ на това как изглежда българската политика. Такъв, който да бъде възприет в степен, в която да позволи всъщност истинска промяна, т.е. да иска да позволи истински смислено представителство в следващия парламент. Ние ще видим екзотични алтернативи, ще видим един доста, вероятно, сложен следващ парламент с много малко възможности за политическо мнозинство. Много кратък, мисля, парламент. Аз мисля, че има прекалено много алтернативи, между които протеста трябва да избира, защото такава беше и неговата същност. Той беше стихиен. Действително имаше абсолютно легитимни причини за него. Беше породен, разбира се, от рандевуто на Демократична България на плажа на Росенец и към него се пришиха всякакви мъртви или живи политици. Те ще опитат да извлекат своите дивиденти, но алтернативата, тя може би се описва най-добре с партията на Слави Трифонов. Неговите проблеми не са естетически, каквито Шепа Първенюта се опитват да ни внушат. Те са чисто политически. Той няма програма какво да прави, след като отстрани всичко срещу това, което се бори нагледно. Той няма нито една политическа идея, няма и програма за следващите избори. Въпреки това, той ще бъде най-вероятно трета политическа сила в следващия парламент. Тоест, кое би спечелило, да речеме, повече гласове в тази битка в вота? Отрицание на досегашното управление или някакви конкретни идеи, които дават хоризонт пред нас? За конкретни решения дори на здравната криза, било то на обществената, на държавническата криза, за този разпад, за който се говори? Ами през годините ние видяхме много опити да се спечели политическо представителство на база отричането на този модел. Бойко Борисов изкарва трети мандат, този път май ще го и завърши. А четвърти? Очевидно е необходимо
ясна политическа визия. Очевидно е необходимо въображение и наистина създаването на алтернативен разказ за това как изглежда българската политика. Ма да не стане като през хора и през лица. 800-те дни на царя. Ами, възможно е. Аз тук съм малко по-песимист от Николай в този смисъл, защото аз не мисля, че Слави Трифонов е най-екзотичното нещо, което ние можем да видим в българската политика. Никой не съм го твърдил. Да. Опасявам се, че много по-радикални, много по-екзотични неща могат да се родят, докато това не представителство не бъде. Би бил трета политическа сила. Със сигурност. Екзотичен или не? Все пак има време до самите избори, нали? Към този момент изглежда, че той ще бъде трета политическа сила. А това, разбира се, не означава, че ще има алтернативен модел, т.е. ще може да се сформира правителство и че това правителство ще бъде сформирано около политическата сила на Слави Трифонов. Да, защото ако се прави социолозите към момента, то тогава следващия кабинет не може да се сформира без или да мине с коалиция ГЕРБ или през БСП. Мисля, няма как да очакваме различно. Каквото е състоянието на българското общество, това ще бъде и състоянието на следващия тогава парламент. Тогава за каква промяна в държавата и статуквото говорим? Може да попитате тези, които говорят за тази промяна. Ясно е, че кабинета ще бъде или с участието на ГЕРБ, или с участието на БСП. Просто всички други парламентарни сили преди изборите трябва ясно да заявят с кого по-скоро биха направили кабинет. Аз не мисля, че кабинет ще може да бъде сформиран на всяка цена в следващия парламент. И аз винаги съм го казвал. Единственият възможен, докато не решим проблемите на българското общество, т.е. докато това включително минава през провеждането на избори, много по-често, отколкото на нас не се струва, че е нормално. Ние сме единствената държава, която се страхува от провеждането на избори в условията на демокрация. На нас не се струва скъпо удоволствие. По-скоро ни се струва удоволствие. Нали? Нещо, което трябва да случим за кефа на някакви политици. Нали? Съжалявам, вече наистина нямам нерви, ще ви кажа. Избори след избори. От подобно нещо. Аз мисля, че ще бъде сформиран кабинет и то ще бъде на всяка цена, независимо в лявата или дясната част, защото просто никой няма да има интерес от нови избори след това. Абсолютно никой. ГЕРБ няма да имат интерес от такива с сигурност. БСП не се знае на колко още хора ще изгонят до тогава. Аз и за всички останали, изключение на ДПС, която си има абсолютно константен резултат, за всички останали не е ясно дали ще влязат в едни следващи избори, особено след като паднат маските след изборите. Точно така и това може да е катализатор, всъщност, наистина, за решаването на проблемите там, където им е мястото. И това е в българското общество, не в българската политическа система, нещо върху което сме се фиксирали през последните години. Христо Панчугов и Николай Облаков, благодаря ви за този коментар. Ще се видим след малко. Останете с нас. Любомир Кючуков е следващият ни гост, бивш дипломат, бивш заместник, външен министър, директор на Института за икономика и международни отношения. Здравейте, господин Кючуков. Здравейте. Две са темите, по които ви поканихме. Скопие и Вашингтон и посредата София и нашите интереси. Нека първо към Скопие. Специалният пратеник на Република Северна Македония Владо Бучковски започва серия от разговори в София. В продължение на няколко дни се очаква да бъдат, нямаме все още яснота за програмата. Тук е за да ни убеждава или за да ни разубеждава? Аз по-скоро бих казал, че това е може би единственият позитивен факт в цялата тази ситуация, която се създаде между двете страни, а именно, че има диалог. Има стремеж към диалог, защото в крайна сметка, за да се постигне решение, то трябва да бъде със съгласието и на двете страни. Няма друг инструмент да се постигне това съгласие, освен преговорите. Само, че простате, кой е рационалният подход в случаето? И днес вицепремиерът Каракачанов казва, докато в Северна Македония има език на омразата, към България няма смисъл от разговори. Без разговори няма да се постигне нищо. За съжаление, напоследък нееднократно ми се налага да повтарям, че според мен ние действаме в противоречие със собствените си интереси като държава, защото говорим за езика на омразата, но от друга страна ние пренебрегваме резултата от нашите действия в Скопие. Тоест ние заявяваме, че не ни интересува какво мислят македонците за нас, но от друга страна възразяваме срещу това, да го казват и да го пишат. Което е една доста странна позиция. Иначе казано, ако трябва да бъдем по-сериозни, това, което е на практика най-важното е, че практически македонизма, той се стреми да изгражда прегради и той
той се храни от противопоставянето. Ние на практика работим в момента в полза на македонизма, разделяйки двете държави. Само че въпросът за Република Северна Македония и целият този проблем, който беше поставен последните месеци на масата, успя да накара политици, които иначе са абсолютно непримирими, да говорят в един тон. Имам пред български политици, премиера и президента, а и настроенията в обществото са такива. Да, действително настроенията в обществото са такива. От друга страна, в политическото поле това се превърна в писта за надпревара по патриотарство. Оказва се, че вече едва ли не никоя политическа партия не може да си позволи да каже нещо различно от това. Въпреки, че това, за съжаление, е на ниво констатации. Това, което ние знаем, е, че трябва да ги спираме. Това чуваме от всички политици и партии. Не е ясно от тук нататък какви действия България трябва да предприеме. И има нещо също много важно. Ние много успешно успяхме да извадим Република Северна Македония от ситуацията, когато тя щеше да бъде подложена постоянно на натиск за изпълнение на критериите за членство в хода на преговорите. Това не е ли друг разговор? И да съсредоточим натиска върху нас, върху България. Това е част от целия този проблем. Като дипломат, понеже в македонската преса, в някои от медиите, там се говори за таен анекс към договор с България, а и в контекста на това, което вие казвате, че политиците у нас говорят това, което е хубаво да се чува преди избори и хората биха искали да чуят. Има ли втори план на разговори? Това е един от големите проблеми, че за сега информацията, тя не е, как да кажа, тя не е съвсем достоверна. Тя е по-скоро, тя не е официализирана цялата тази информация. Това, което се говори за втори, за анекс или за нов договор, или за каквото и да, това е нещо много логично, защото в крайна сметка, каквото и споразумение да се постигне, то трябва да бъде фиксирано в някакъв документ. Договора, който ние имаме за добросъседство, той не решава проблемите, но той дава основата за тяхното решаване и, между другото, той е единствената основа, която позволява на България да постави този въпрос в Европейския съюз. Без него това нямаше да бъде възможно. Добре. Поглед към Вашингтон. Какво се обърка в Америка? Това е резултат от една очевидно много сериозна криза, при това не само в Америка, защото основният въпрос в крайна сметка е защо се стигна до тук. И би било твърде, според мен, наивно да смятаме, че един единствен човек, Доналд Тръмп, е този, който доведе страната до това и че като той си отиде, всичко ще се оправи. Тоест, големия въпрос е дали това Тръмп беше отклонение от правилото или това беше закономерно с резултат на една по-дълбока криза. И според мен отговорът е втория, защото иначе би означало да пренебрегнем тези 75 милиона, които очевидно имат проблем и гласуваха за Тръмп в Съединените щати. А също така в международен план да не си даваме сметка, че петте най-големи държави в света са управлявани на практика или от авторитарни, или от популистски лидери. Говори за Съединените щати, Русия, Китай, Индия, Бразилия. Тоест, Тръмп е симптомът или причината за ситуацията? Тръмп е по-скоро следствието. Той е катализатор, освен това, за развитие на процеси. Той ги екстремизира до голяма степен, но той не е причината за това. Причините са по-дълбоки и той беше резултат. Да поговорим за причините. Причините, да. Причините в национален план, това са дълбоката криза в американското общество, дълбокото разделение първо, социалната криза, расовите проблеми, нарастващите неравенства вътре в Съединените щати, всичко това, което породи много проблеми. В международен план, това, което ние виждаме, е всичкото, загубата на сигурност, загубата на чувството за загуба на справедливост, липсата на доверие. Доверие в управляващите. Това е практически валидно за целия свят. Точно това щях да кажа. Че една голяма част от нещата, които и проблемите, които в момента изборявате, са познати. Не само у нас, а и в целия свят. Точно така. И затова кризата не е само американска. Тя е системна по-скоро. Това не е цикличната криза, с която сме свикнали да боравим. Това очевидно е по-дълбока. Тези необичайни сцени обаче, необичайни за Вашингтон, които наблюдавахме, този штурм на Капитолия, до какви последици ще доведат и на чия сметка ще се запишат щетите? Щетите са, според мен, основно в две посоки. Първото това е Съединените щати,
като държава с тяхното влияние в света. И второ, това е демокрацията като идея и начин за управление на обществото. Защото и двете пострадаха много сериозно от това, което се случи. Те се разклатиха, особено като казвате демокрация. А освен това, ние изтъркахме от употреба тази метафора, че Сената е сърцето на американската демокрация и всъщност се штурмува свободата, основите на демокрацията. Обаче наистина ли е наранена? Наистина ли штурмът подкопа тези устои на свободата или напротив системите сработиха в крайна сметка? Това, което ние наблюдавахме е, че ние бяхме свидетели на това, че беше самата система, самите механизми на работа на демокрация бяха подставени под въпрос. След като едни избори могат да бъдат оспорвани, значи всеки избор може да бъде оспорван в Съединените щати. Да не бъде признат, да се нарушават правилата и така нататък. Да, това не доведе до разрушаване на системата на демокрация в Съединените щати и никъде по света, въпреки че виждаме подобни процеси на доста места, но това постепенно ерозира доверието. И между другото, има и още последици, разбира се. Това, което в момента се случва с опитите в Съединените щати за импичмент, с Twitter, ограниченията за Тръмп, според мен това е на път да превърне Тръмп от подстрекател в жертва, което едва ли е търсения ефект. Това ще даде допълнително разделение на американското общество, дори екстремизация. Разбира се, има и още един ефект партиен. Това ще доведе и до допълнително разделение в самата републиканска партия, с риск включително от нейното разцепване. Ще дочака ли Тръмп 20 януари в Белия дом? Или демократите на всяка цена ще получат възмездието, което искат? Теоретично това е възможно, практически ми се струва, че няма как да се случи. Най-малкото, защото според двете хипотези, които съществуват, първата, управлението да се поеме от вице-президента Пенс на основание на така наречената 25-та поправка, по която изведнъж всички станахме специалисти, няма как да стане. А импичмента, той изисква както време, така и болшинство в Сената, което няма за отстраняването на Тръмп. Сега, Тръмп си отива от Белия дом, но както и вие казахте преди малко, остава половината от американското общество, които споделят идеите, неговите, които го поддържат. Една бележка остана на бюрото на Нанси Пелоси. Няма да отстъпим. Възможно ли е Тръмп, за ужас на републиканската партия, да задържи и да използва това доверие и занапред? Много зависи от това как ще се развият процесите в самата републиканска партия. Ние виждаме двупосочни процеси. Там от една страна има доста сериозно сплотяване, дори екстремизиране, и това е повече на ниво обикновени членове и симпатизанти. И има едно разграничаване от Тръмп, което е по-скоро във висшите ешелони на партията, включително и в администрацията на самия президент. Самото отстраняване на Тръмп, т.е. след 20 януари, няма да означава решаване на проблемите. Те ще останат. И много ще зависи от това какво ще бъде управлението от тук нататък. Но дори и самото управление, както говорихме на Байден, не би могло да ги реши, ако то смята, че едно връщане към статуквото до Тръмп би било решение на проблема. Тук въпросът е каква част от правилата са възстановими в периода пост-Тръмп, за да може на база спазване на правила да се решават конкретните въпроси. Владимир Ключуков, благодаря ви за този коментар. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.